Днес с Добромир ще снимаме неговият Challenger, но първо ще се повозим да видим какво е усещането на един 5.7 ръчка. Возим се вече на Challenger 5. Много нервен то Challenger, бе. А? Да, иска. Нервак е от всякъде. Иска движение. Иска да скърши буталата. Интересното на Challenger е, че има брутално звездно небе. Тук що го включихме. Тръгва ли е? Направо си тръгва по шината да се празаре. Просто обожава да взима завоя с лекота. Всеки път, когато влизам в този автомобил, настръхвам. Просто природите почват да лазят. Няма такова усещение. Това е автомобил създаден да създава удоволствие. Да вълнува. Да вълнува и да усмихва минувачите. Да. И много снимки, повярвайте ми, много. Много снимки, много клипове. Не ми се спира тракшена, че става страшно. Не. Скоро се бях заиграл такъв едни тисни улички, мале, просто стана. Гледай, звездното небе е брутално, човек. Моята маска си забрада е пурпурна в момента, беше бяло. Да, то пък може да си ги Това нагласиш. е от телефона си нагласиш програмата на светене, цветовете, дали да е постоянно, дали е мегащо. Много яко. Бързо, бавно. Какво стана сега в крайна сметка? С шпер ли или не? Защото нали с С тебе... шпере, да. Защото нали с тебе коментирахме първоначално, че не била с шпер С шпер диференциал е... И как го камера установихте? Погледна, само като кликна го видя. и каза, че с шпер ли? 5.7 ръчки ти каза задължително с шпер диференциал. Да бе, и аз това го знам от Камен, ама... Само, че има нужда от някаква ревизия. Ага, но си е с шпер. С шпере, да. Което е много яко. Това е супер, това е много ценно. Да. За такива като мене. Ръчка, старт-стоп. Гласови функции. Има си екстра за годината. Лично аз харесвам повече преди фейслифта. Да, и мен ми харесва. Аналоговата арматура. Да. И за така дигитализации. Както и типично американския халогенен цял стоп. Да, Си е много макефи, да. двете бъмберчета новото, което е... Гледай, таблото е меко, бе, Да, е меко. 2013-та просто... Чай да го снимем. Снимай. Ръчка. Старт-стоп. Много яко отвътре. Любимата втора предавка. На всички. И трета понякога. Да. Няма такъв кеф, хора. Това нещо няма цена. Разходът въобще не е важен. Не е въобще въпрос на коментар. Икономичен автомобил. Извън градско 10 на 100. Градско 15 от 30. Нали има един такъв лав, кефа цена няма. Извън градско съм правил 9 с 90-100 км. Да бе, той извън града си е... 6-та предавка. Добре си е, да. Добре. А ти какво стана сега? На прави тръби ли си всъщност? Защото... По средата има не резонатори. Ама че ли ги слага? Не, така се дойде. Така се дойде. Ясно. Значи си А има ли хедъри? Знаеш ли? В смисъл с катализатори ли? Не, няма катализатор. Няма. Не. Гледал си го? Да. Ясно. Значи без катализатори, направи тръби с средни резонаторни гарнета. Да. Готина, определено е готина. На мен също ми харесват повече преди фейслифта, по-груби са такива, по-американски сами. Вече след фейслифта пак са красиви, но както каза и ти, на мен също ми харесва този целият стоп. Много е емблематичен за марката просто. Преди да махна цялото фолио имаше тук
тук отгоре, отдолу и буквално беше като в танка. Толкова беше. Ами той Беше просто брутално. на Мустанга принципно толкова е прозорец. Сега като влезеш на Мустанг не си се качвал, нали? Качвал съм се. Карал съм го на стайко. Това са жълти ленти. Харесва ли ти или не е толкова? Ами... И според него това върви повече, макар че е по-малко поне. Не знам дали... Сигурно има софтуери, той неговия сигурно е някакъв стоков. Имам предвид, че това сигурно е пипан леко. Ако го качиш на Дино, сигурно ще извади към 400 коня. Кой знае? По-тесен ми е, по-малък ми е Мустанга. Това по-ми харесва и като возия. Да, определено мисля, че е по-тесен. Багажник е огромен, ходил съм на Боровец, беше тази миналата година. 4 куфера огромни ги събра. Тук бяха, Да. После ще го отворим да го видим багажника, между другото. Много яко това звездно небе, брутално яко е. Парктроник си има. Парктроника оригинален ли е или е слаган? Оригинален? Оригинален парктроник, добре. Добре. Тук си показва разстояние. Къде? То няма как да видиш. Много навътре. Добре. Имаш опция, доколкото разбрахме, имаш опция, нали, от 0 до 100 да ти засича борд компютъра, както и при мене. Добре, местим се в Мустанга. Ти чули, чули на това на автомивката, как трещи здрава? Пукан ги. Чакай. Добре. Добре, доста интересен звук извади. За 3 седмица. Да бе, доста интересно. Сега ще направим едно бързо кръгче, да видим дали ще те изкефи. Каза, че си карал тук на един от нашите Мустанга, 5.0 е. Аз вече карах няколко 5.0, стана ясно, че моята 3 седмица е малко по-специална. Да видим дали на тебе ще направи такова впечатление. Сега ще видим през трафика само, че. Гледай какъв трафик, човек! Попкорни. Обичаме снежните спортове. Снежните спортове, а? Да. Парзалки по завоите. Да. Наско знае какво да прави с тази машина. Само да няма достатъчно коли пред нас. Това е така винаги. Приближава едно прекрасно кръгово кръстовище. Чуваш пук. Ти сега ли си минал нещо по генерацията или така си беше? Не, правих я, бе. Прави. Ти не знаеш, да, тя е правена вече. Първият път, като запознахме, беше споделил, че има нещо, но след това. Добре. Заводите се взимат и тук с лекота. В трафика малко хората изкачат и всеки си взима някакви решения в последния момент. Да. Завива тук, завия там. Мигачите са табу. Да, мигачите. Мустангчето се е пъргало. И за Рапукан, какво се прави вътре в гарнета? Слагат някакви преградки допълнително? Не, в случая, доколкото аз знам, при този модел 3.7 абсолютно всички, колкото и клипчета съм изгледал, оригинално си пукат. Тя моята си пукаше и с оригиналните гарнета и сега като сложихме частичната генерация на Borla Attack, тя допълнително допринася вече за по-приятния звук. И тези пуканки се засилват. Като това си е, пак казвам, оригинално, самата кола си ги прави така. Почти всички 3 седмици оригинално си го имат това. Да. Добре ли? Изгубихме кадър просто. Да. Много добре. Кончето просто едва се отдържа на пътя. Вихър. Да. Вигари! Заводите ги справя.
Без проблем. Така да, за някакво кратко време ще сме така. Тъй като слънцето зарядва и сме срещу него. Този приятел, това момиченце нещо. Даже в завойка цяло избягвам да я мачкам, защото буквално си тръгва количката. Защото има контейнери по пътя. В завой с висока скорост изцяло гледам да не се случва натискане, защото много вероятно е колата да тръгне с висока скорост, а пък вече като тръгне с висока скорост стават нехубави неща. Няма спиране. Губиш контрол. Да. Едно е с 30-40, друго с 80. Нагоре. Да. Как е долу-горе? Харесва ли ти? Да, количката е перфектна. Ако я сравняваш с на стайкича... На стайко сме карали само надълго съм я изпълвал такива завойчета, не сме. Той се пази като цяло. Абсурд да дрифти на парзаля. Той и аз я пазя. Нали? Да. Личи си. Това е в рамките на нормалното. Абсолютно. И при тези автомобили гумите са консуматив. Това е част. Много добре. Наско е майстърче. Дед вика оня. Понаучал съм я, вика. Да. Понаучал съм я малко. Свикнал си я. Да. Понаучал съм я, вика, малко. Бях гледал един влог с един пич. Раздава яко газ, раздава. Това другия пъшка до него. Той вика ми, понаучал съм я, вика. Как е? Понаучал съм я малко, вика. С каква широчина са на гумите отзад? 285. При тебе? 315. Ау, ти си сериозна гума, бе. Отзад е красавеца да гледаш просто. Къде, бе, браво, бе, къде ги събра 315? Браво на тебе, бати джантата. 265 отпред. Чуеш ли попкорна, а? Да, това е приятно. И попкорна, и наскоро те вози. Той въобще тракшен работи ли на мустангите? Чувал съм, че не е много адекватен. Ми специално той е спрян. Справя си го, Да. Това поне спряна. Специално, Като цяло. специално в този момент е спрян, да. Съм чувал, че дори с пуснат пак се заминават. Ами да, с пуснат е... Това е без, нали? Да. А с пуснат е... Да, пак е много интересно. А с цяло изключени системи там става вече страшно. Там вече работата става... Само за писта. Не знам за какво става, да ти кажа. Аз особено както нямам и окачване в момента, не е много за спиране на всичките системи. Опасна е. Тръгва на една страна и няма вкарване в пътя. Имаше едно клипче на бричката, където кара точно е такъв Мустанг 2014, само че нали 5.0 в поредицата му Мистер Дрифт. И там буквално няколко пъти изтърва колата и вика: абе, аз не мога да я карам тази кола, бе. Топлим гуминетките. Преди драга е. Сега отиваме, взимаме челенджера и отиваме на полигона да разкажеш какво се прави по него и ще го снимаме малко по-детайлно вънка и вътре.
Вече сме на полигона с Добромир. Сега той ще ни разкаже малко повече за неговия Challenger. Какво е правил по него. Обзето кажи всичко, което искаш да знаят хората. Да, за всеки бъдещ купувач е важно да знае историята поне от последният собственик. Автомобила съм го разгледал и съм го избрал директно от щатските сайтове. Беше в Флорида последно локализиран преди 2 години. Беше с лек удар отпред високо, където е градата. Всичко необходимо беше подменено. Цялостно приборисан с оригиналния цвят, тъмносиня перла. Абсолютно обслужване на двигателя, водна помпа, пистовете с ролките. Пробегът му е 90 000, т.е. веригата е в перфектно здраве, няма нужда от нейната подмяна. Беше доста ниска, възстанових задницата в оригиналният им вид, като закупих нови оригинални пружини и амортисьори Билштайн с 4 нови гуми, с щатски тунинг джанти, като широчината отзад е 315, отпред 265. Нещо интересно, значи този удар е бил отпред, така ли? Да, отпред горе. Беше ли изкривена предната града? Ако визираме ние, не. Ударът беше горе високо. Тази декоративната градичка, която е между фаровете, реално беше изкривена, тя е подменена и съответно бронята беше спукана. Двата фара са избрани, тези, които са с Angel Eyes. Иначе всичко останало се стоковият капак, бронята, долу липа, който е. Така, нещо интересно, което може би вълнува всички. Виждаме, че колата е с weight body. Това weight body така ти дойде от щатите ли? Да, така дойде, с тези раздувки. Защо? Които са... Принципно, нали, джантите са ти огромни. Доколкото разбрахме, гумите са ти 315. Защо? Всъщност гумата стои вътре, а не смисъл така равна с weight body-то. Защото има нужда от фланци. Аз така иначе не се реших да сложа, но следващият собственик спокойно може да се раздуе малко навън. Но да, наистина има нужда от малко изваждане на гумите навън, джантите. Също има подготвена инсталация за осветление отдолу по праговете, но в момента е премахнато. Има си бутон, има си инсталация предвидена. Казахме за генерацията, че всъщност е без катализатори, на прави тръби, просто по средата има резонаторни гарнета, така ти идва колата, не си слагал нищо. Ти, освен обслужването на автомобила и свалянето на задницата, нещо друго правил ли си по колата? Не, това е всичко друго си беше наред. Ясно. Нови спирачки, накладки, спирачни дискове. Значи тук виждаме някакъв брутален, огромен спортен филтър, интейк на KN10, като няма кутия за него, най-вероятно е някакъв правеняк в щатите. Дори Добромир го е вързал с нещо, тъй като явно е опирал и тук е леко наранен, но наистина е огромен. Със сигурност, щом Добромир казва, че колата няма катализатори и е с такъв голям интейк, със сигурност има и софтуер колата. Кое казваш, че е било криво? Тази градичка беше изкривена по средата. Тук горе И беше тия сменя цялата ли? Да, цялата е нова. И съответно бронята тук е пластмасна. И един калник. И детайла, който забравихме да споменем, че всъщност има катализатори, просто са празни. Но с този спортен филтър със сигурност има и софтуер, щом са изкормили катализаторите, иначе няма логика да слагат такъв филтър, да кормят катализаторите. Със сигурност има софтуер колата, което означава, че американците най-вероятно се засилили до към 400 конски сили, като естествено Добромир не е качвал на Дино, но евентуално следващият собственик, ако желае да види какво се случва с нея, може да си я закачи на едно Дино, струва 100 лева в крайна сметка. Значи това е огромният багажник, а това там е за звездното небе. Така, долу-горе нашата съпоставка. При мен задните гуми са 285 на 255 предни. При тебе как са? 315 на 265 отпред. Предни, да. Другото, което е, аз съм с шпер диференциал. Той също очевидно е с шпер диференциал. Генерацията, аз съм с частична генерация на Борла. Атак, той е с прави тръби, без катализатори и с средни резонаторни гарнета. Двата автомобила са с ръчни скоростни кутии.
Всъщност, сега тук може да кажем, че автомобилът се продава. Много сме умни, добре. Не, това е целта на интервюто. Всъщност, този автомобил е запродан. Може да намерите обявата в Mobile.bg. Ще ви прикача снимка да знаете какво точно да търсите. Сега може да преминем към рев батъла. Дай да видим колко децибела е, дай! Дай пак, дай! Децибела фана. От разстояние. Добре, аз ще я кажа 100 дали има. Добре, бе! Как да е добре? 50. Yeah.